Когато порасналото дете се дистанцира, това често е много болезнено за родителя и тогава в него се появяват мисли, сгреших ли някъде, защо вече не ме търси. И в него се появяват чувство за провал и вина. И, както казахме, започва да търси грешки в себе си или в своето поведение, когато детето е било малко, къде е била направена грешка, дали са били достатъчно добри родителите, като дали родителят е бил достатъчно добър като родител. В него може да се появи също и дълбоко отхвърляне, защото, както знаем, родителската любов е много силна, почти близка до безусловната любов. И в този случай може да се приема като лично отхвърляне от детето. И това може да засегне много чувства в родителя, не само вина, може да се появят и някакви физически симптоми, може да родителя да има безсъние, стягане в гърдите, липса на апетит, може да има хронична умора. Така че този родител може да си донесе и някакво заболяване вследствие на това, че порасналото дете може да се дистанцира. Особено ако родителя не може и да разбере какви са мотивите за тази дистанция, защото тази дистанция понякога може да е породена от най-нормални условия, като детето може да иска самостоятелност, може да иска да изгради собственото си гнездо с партньора си или съпруга си и след това, когато е готово, може пак да се сближи с родителя. Но това не пречи този родител да изпитва всички тези чувства, които обясних. Също така този родител може да има и загуба за идентичност, защото ако той е бил много емоционално свързан с детето си и докато намери нещо, с което да замести тази своя така зависимост, ако се чувства зависим от тези емоции и чувства, на него ще му бъде трудно да се справи с тези силни емоции и чувства, които той изпитва. Друго нещо, което може да изпитва този родител, може да има социална изолация, защото понякога родителите, когато децата им имат някакви проблеми, те може да не искат да се събират с други хора, на които децата, например, са много успешни. И виждате как от една дистанция, която може и да е здравословна за детето, родителя може да има някакви неща, които да оказват влияние върху неговото емоционално и физическо здраве и могат да доведат, както казах, до някои заболявания. Ако се появи пък някое заболяване, тогава родителя може да иска детето да се върне по-бързо, за да бъде подкрепен от детето. И виждате колко много проблеми и промени може да се случат, ако родителя не разбира правилно детето си и неговите реакции. Също така могат да се появят и проблеми в самото дете, но за това ще говоря в друго видео, а сега само исках да ви насоча за проблеми, които може да има родителя. И какво е нужно да направи този родител, защото немалко от всички нас сме имали такива преживявания и сме минавали през такива конфликти или състояния, бих казала.
И тогава родителя може да осъзнае, че това е временен етап и може другото нещо, което иска да направи, може да поработи със себе си, да отработи тази вина, да разбере какви други чувства и емоции бушуват в него, защо са там в него, откъде са дошли, дали са негови или са дошли от някои негови предци, защото има и емоции, които и чувства се прехвърлят от предците и ние от някаква лоялност изпитваме тези неща, защото ако, например, бабата на тази майка и изпитвала някакви такива чувства и нейната дъщеря е била свидетел, а още повече пък може и нейната внучка да е била свидетел на такива състояния и всичко това да се запечатва в подсъзнанието на тези жени. Какво е важно да се знае, че има помощ, може да се работи с специалист, който се занимава с програми, които са в нашето подсъзнание, защото всеки от нас има съзнание и подсъзнание. И съзнанието ни помага да имаме един нормален работен ден. Там се намират от 1 до 5%. Там е нашата логика, там е нашето аналитично мислене, там е нашата воля, там е нашата краткосрочна памет и всичко това е много полезно, но останалите 95%, които са на нашето подсъзнание, те управляват голяма част от нашия живот, защото там е цялото минало, там са всички спомени, там са всички умения, там са всички навици. Там е запечатана цялата информация от раждането до сега и там са и тези програми, които много от тях са ни полезни, като например да си завържем връзките на обувките, да не се залепиме на печката, когато е гореща, да не се полеме с гореща вода и всички тези програми, които са ни накарали да оцеляваме до сегашния момент. Както казах, много от тези програми са положителни и са ни необходими. Но има и такива програми, както например чувството за вина, което е дошло от някъде и е заседнало в нашето подсъзнание и това чувство може да ни доведе много проблеми, както видяхме, и заболявания, и за това трябва да се отработи. Програмите в подсъзнанието имат 21 пъти повече сила от тези неща, които имаме в съзнанието. Затова е много важно човек да се запознае със своето подсъзнание, да разбере какво има там и да разбере кои програми вече не са му нужни, да се свържи с специалист и да намерят тези програми и да се отработят. А след като се отработят, самата тази жена, за която говоря от началото до сега, ще се чуди как толкова лесно е можело всичко да се промени и как нейният живот може да бъде по-различен. Така че, ако сте се разпознали с някоя част от това видео, можете да се свържете с мен за безплатна консултация, да направим диагностика и да разбереме как животът ви може да бъде по-различен, как можете да виждате себе си и другите около себе си в различна светлина и това да ви носи много удовлетворение и щастие.